Здравейте, уважаеми зрители и най-вече зрителки! Имам за вас една леко неприятна новина. Въпреки многото клипове за любовта, където казва, че може да събудите любовта на мъжа, че няма нищо невъзможно, че има 7 стъпки, 5 стъпки, 10 стъпки, които на практика, ако мъжа е мамино синче, ако е бил забогатял бедняк, който е станал с пари, власт или се издигнал в някаква структура, като е започнал с едно химикалче и минал през какво ли не, този човек много не вярва в любовта и много няма нужда от нея. Той постепенно, как да го кажем, си губи душата и става животно. И оттам, да вкарам така едно уточнение, все пак трилионите мегабайти порно на тази земя на 99% са животински отношения. Там няма романтика, няма свещи, няма стихотворения, няма серенади, просто се показва как някои хора много добре живеят. Дори това са мечти на други милиони, милиарди хора, които искат да живеят по подобен животински начин. Така че, ако имаме едно мамино синче, което постоянно получава много любов и са му изградили едни повечето материални, така, животински условия за живот, все едно гледа домашен любимец, той самият едно, че няма нужда от любов от жените, второ, не знае как да я усвои. И той просто иска поддържане, иска да живее добре. Да живееш добре в България е хиляди пъти по-важно, отколкото да живееш в любов. Макар че малко хора ще го кажат. И тези хора, естествено, се събират с някакви себеподобни, за да си другаруват, да продължат напред към края на живота. Времената, като в тая песен, ако не се влюбиш, просто няма какво да се случи, изчезнаха безвъвратно. Вече дори в едно село може по интернет да се случат много неща и дори да си поръчаш наркотици. И този феномен не е много обясняван в България, защото не е много приятно да се говори, но много мъже просто имат нужда от оцеляване, от комфорт. Те нямат нужда от любов или имат нужда, да речеме, много рано там, преди 20 години, може дори от това да нямат нужда. Това вкарва известно разочарование, защото постоянно четеш за любовта в интернет, по книгите рекламират ти, реално в живота виждаш, че едно, че я няма, второ някоя хора директно не я искат, за трети тя е досадна, пречи им, развали им спокойствието и графика и така нататък. Оттам, да няма тия разочарования, ама то какво стана, гостинг, той ще изчезне. Защото може да си живее живота и без любов и тази жена. Накрая, като ги напъне живота, тези хора се събират. Те се събират по необходимост. Когато са изключително успешни, те не се събират, защото просто не искат да се продадат, така да се каже. Като им падне цената, тогава в България всичко, абсолютно всичко все едно е като падне цената. Дори човешките отношения. И криминалните, цялата земя, те не са се счупили много да искат любов, пък като погледнете е пълно с хубави жени, с коли, хеликоптери, острови, какво ли не. Път живеят си добре хората и без любов. По-бедните криминални, дори определени слоеве от бедни хора, също може да съществуват без любов. Така че да го няма това объркване, който иска или който иска да обменя любов между другите, то това е все едно да отидеш някъде да кажеш: искам да играем матч, да си подаваме. Им те казват, че ние сме на баскетбол или ние си ровим по телефоните. Няма, ти ще си вземеш топката и ще се прибереш. И така, като погледнете половин България, обичаше искрено Сакскобургготски, Симеон Сакскобургготски. Той човек преди един месец ни осъди. Това е. Така че любовта, дори цял един народ може да греши, да обича нещо. В един момент опираме до една личност, която си иска интересите и отношенията и който той дойде стар в България. В момента е още по-стар. Така че да вкарваш, не е хубаво така да се говори, да вкарваш чувство в стар човек, просто е опасно. И така. Приятен ден на всички!